Сега продължаваме със сигнал за агресия и арогантно поведение на двама машинисти, които са се държали грубо и ударили шамар на началник гарата в Тулово. За инцидента потвърдиха както от НКЖИ, така и самия началник на гарата. Случай от 7 март, когато на гарата спира влака София Бургас. Какво машинистите отишли да си пуснат кафе от помещението в чакалнята на гарата. Началник гарата направил забележка, че влаковата композиция закъснява и постъпката им не е особено професионална. Стигнало се обаче до физическа саморазправа на гарата. Разказ от първо лице на обвинение в нападението, помощник машинист ще чуем. А Василена Гръбчева, добро утро, Васи. Здравей, Васи. Добро утро. При мен е Йордан Петров, помощник машинист. Доскоро, казвам доскоро, защото в ръце си държа дисциплинарно наказание и уволнение документ от неговите ръководители за това, че на 7 март сте влезли в физическа саморазправа с началникът на гара Тулово и многократно сте му нанесли удари в областта на лицето. Господин Петров, информация, която достигна до медиите, е, че вие и вашия колега машинист сте отишли до машината за кафе, взели сте си кафе, въпреки това, че е имало закъснение на вашия влак, получили сте забележка от страна началника на гарата, след което и сте го ударили. Вие обаче твърдите, че нещо друго се е случило. Какво точно се е случило? Значи, коренно различно от даната версия на началник гара Тулово. Пристигайки в гара Тулово с около 10 минути закъснение, аз прескочих локомотива от влака, за да може да се преналираме и да минеме страна София. Да дадем локомотива страна София. Съответно да продължиме прослужването на влака 3622 за София. Откачвайки локомотива, аз отидох да взема по едно кафе за мен и за колегата Димо Димов. И скачих обратно в локомотива, за да направим маневрата заедно. Съответно, качвах се в локомотива, тръгнахме, отивахме до предна дистанция и около 12-13, максимум 15 минути да сме седели на предна дистанция поради влак 3621 София Бургас. Стояли сте във влака, тъй като трябва да изчакате. Чисто физически няма какво да направите в този момент. Чакате влака пред вас. Да, да. Чакаме го да замина, тъй като той имаше разрешаващо показание на изходен светофор да замина. Съответно си беше готов да замине. Но поради технически проблем с инсталацията на гара Тулово, както е и ежедневието това нещо, влак 3621 продължава да стои в гара Тулово. Съответно, вече 10-15 минути по-късно пускат влак 3621 с образец 2А. Да, дават му разрешение да замине. Да. Идва вашия ред. Какво става в този момент? Отивахме си на влака, прекачи си локомотива отново. Съответно, върна се в локомотива. И колегата Димо Димов, както си е по редба, при прикачване на локомотив, се прави съкратена проба. Проба Д. При извършването на проба Д, началник влака даде край на пробата от последния вагон. Съответно, опитвате се да тръгнете, не успявате, защото дава знак, че някъде е задействана спирачката на влака. Вие слизате и какво се случва? Значи това е вече след това, след като сме направили проба Д и така нататък. Дежурният ръководител даде заповед за заминаване при опит за потегляне. Опитът бе неуспешен. Съответно, това показва, че вагон държи или целият влак държи. Слязахме от локомотива аз и колегата Димо Димов и тръгнахме по влака, за да разслабиме, вече да установиме кой вагон държи и съответно да разслабиме спирачката, въпреки че не е наше задължение, а на началник влак. Но началник влак така и не се появи, не се поинтересува какво се случва, защо стоиме, защо не тръгваме. При приближаване вече към дежурния ръководител, той се обръща с думите: «Айде бе, аз до кога ще ви чакам да тръгнете, неграмотни бълняри такива», и още куп нецензурни думи използва срещу нас. Съответно, ние му обясняваме, че влака държи, че придържаш влак, няма как да тръгнеме. Няма как да тръгнеме. И той казва: «Не ме интересува, тръгнете, махате ми се от главата», и всевъзможни обиди към нас. Колегата Димо Димов отиде и му каза само: «Срам си за тази професия, срам си за червената шапка» и така нататък. Дежурният ръководител се отдръпва назад, аз го виждам това нещо, отдръпва се назад, шапката му пада.
В същия момент дежурният ръководител блъска колегата Димо Димов. Естествено, отивам да искам обяснение от дежурния ръководител, защо се държи арогантно с нас и на какво се дължи това неговото поведение. Той идва срещу мен с заповедния диск. В същото време той ми посяга с заповедния диск. Посяга ви да ви удари? Да. Съответно, аз си предпазвам лицето с лявата ръка. Вие казвате, че имате следи по ръката. Да. Може да, да ги видим. Какво се случи след това, след като той ви посегна? Ето, Значи аз го облъснах. Облъснах го като всеки нормален човек ще се защити. Съответно и аз се защитих само с това си действие. Само с облъсмана. Какво се случи след това? Началник гарата, който е... другия началник гара, който е на гарата, се намеси и каза спрете се, няколко пъти го повтори и съответно ние се спряхме. И се качихте обратно във влака и потеглихте за София. Защо обаче тук пише, че вие сте му нанесли удари в областта на лицето? И вие в момента сте дисциплинарно уволнен. Значи това може вече да даде обяснение господин на дежурен ръководител движение. Тъй като аз не помня да съм му нанесъл удари в лицето, нито пък колегата Димо Димов. Познавате ли този човек преди това? Имали сте някакви спречквания? Не. За първи път го виждате? За първи път го виждам. Други път си минава през тази гара, както обичайното влаковете от София за Бургас. И за финал, тъй като времето ни приключи, какво ще правите от тук нататък? Ще търсите ли по някакъв начин правата си по съдебен път? Да, естествено, че вече ако се наложи, да. Другото, което е, изискахме информацията от локомотива, от нашия локомотив, но никой не я издаде. Явно се крие. Вие твърдите, че не сте закъснявали толкова много, колкото се твърди в първоначалната информация и че това не е причина за спрешкването. Как чухте, твърденията на помощни машинисти са съвсем различни от тези, които пише в заповедта за дисциплинарно наказание и уволнение. Така че предвидим какво ще се случи с това дали той наистина ще бъде дисциплинарно уволнен или по някакъв начин би могло да продължи да се разследва този случай, дали наистина се стигна до саморазправа и кой кога ударил. Благодаря ти, Вася. Аз през цялото време като пътник си мисля, докато слушам тази история, без да знам кой кога ударил. Дали ще има кой да разбере, ако имаме влакче срещу влакче и дали не е много добре някога да имаме по-голяма автоматизация. Решенията да се взимат от изкуствен интелект по възможност, ще е по-добре. Вася, благодарим ти. Аз искам да отидем сега към Тервелското село.